Дръжте кепа здраво отгоре. Горе го дръж, за дръжките. За дръжките го дръжте. Само на Боян си викам, това е Амур, гаранция ти давам. Дърпането го се. Стига философства и боюк. Обаче се насра и вика, откачи се, нали? Ако се беше откачал, щеш да е с по-друг тон, нали? Не се усети, бързо го гребна на това. Вися, първия път вленели, ама... Това ми се развалила, шапката. Мълча се, вари бавно и сетне же оправим. Пръчките ви са вдясно, хубаво варите се, правилно варите. Бавни. По едно време сам... Сетих я се, сетих. Бавничко, сам да не се сплесните като живи свинята. Я да видим. Чакай, бубче. То модел съм казал. Малко е иначе. Малко е. Малко е, бе. Малко е, бе. Що не снима? Кепа е голям. Малко ли? Що не снима? Петя, това одони пак. Същия като он. Като не. Чак 6 кила е нагоре. Браво. Малко е, бе. Къде? На ко боцна? На царца, бе. На цар. Батя, виж, че се откачва, виж къде е куката. Това е само да се откачва. А сега се откачва. Чакай да му видим муцуната. Виж къде е бил. Той е хубаво тракнато. И на долната бар. Да, бе, няма къде е да. Бати го то. Да. Бабиче, какъв е хубав. Бубче, отчези ме апарат. Тя нали снимала? Клип има ли? Боже. И още ли има клип? Вътре ме снимала. Браво. Боянчо, пусни. Чакай. Да не закачам. Котя! Обаче е тъмно. Абе, кура му да я заспал. Как го направя, бати? Какви са ти изкурали? Айде, гаси го.